Специална публикация на официалната страница на Министерство на образованието и науката информират, че истинските резултати от държавните изпити все още не са публикувани. Резултатите от матурите ще са готови до 9 юни и ще бъдат публикувани на следният електронен адрес – resultati.zamaturite.bg. Срещу единен граждански номер и входящ номер всеки зрелостник ще може да провери своите оценки. При седмокласниците проверката на оценките също може да се направи по електронен път след въвеждане на ЕГН на ученика и входящият номер на заявлението за полагане на приемни изпити. Разпространяваната информация, че на сайт вече са публикувани резултатите от държавните зрелостни изпити е невярна, а въпросната интернет страница няма нищо общо с Министерство на образованието и науката.